си от тебе, с приятели добри и алкохол подри. Но мислите за теб с мене, празнота, самота, за мен винаги били са чужди. Но без теб сега, пияни на сутринта, намирам всички за мен нужни. Няма друга такава любов, боли от нея, но не ми минава. И няма друга такава любов, която винаги ще си остава. Няма друга такава любов, направи сърцата ни да разбива. И няма друга такава любов, която пак накрая ни събира. Не мога да не те попитам обаче, тъй като всички изпълнители наистина обръщат внимание на външния си вид, до каква степен ти си запленен от модата? От модата, как да кажа, гледам нали, на колегите, гледам нещата, които са в тенденции, така или иначе човек трябва да обръща внимание на тези неща. Все пак ние си изкарваме хлябът с участие, това хората как ни възприемат визуално, не само нали, глас. Така че са важни тези неща и се старая, нали, колкото мога. Не съм от хората, които ще седне на всяка цена да се влаби в нещо такова. И дай сега тук най-новите неща. И се поръчват дрехи от Италия или от където и да е, или от тук да си взимаш дрехи на някакви скъпи Италия, защото това е... Как да кажа? Обръщам внимание, но не чак толкова. А суетен ли си? В рамките на нормалното. Ако суета, аз много ходя на фитнес. Обичам да ходя на фитнес, тъй като се чувствам много хубаво. Като отида сутринта, аз сутрин рано ходя. И се зареждам за цял ден много хубаво. И някакси стресът се освобождава. И смятам, че човек трябва да поддържа себе си. Каквото да си говорим, но сега вече в рамките на нормалното. Не повече, по-малко. Но все пак да уважаваш себе си. Това е най-добрият начин. А какъв е любимият ти стил за обличане? Може ли по-кежуал или? Да, спортно елегантен, по-кежуал определено. Не се чувствам добре в костюми със сигурност. Костюм е... Изглеждаш доста добре в костюм. Изглеждам, но не се чувствам добре. Някакси само като сте стиснал, нали сещаш едно много... Особено да пееш с костюм, с сакото, не е удобно в никакъв случай. Добре, тъй като предстоят така и много хубави празници, не знам дали за тогава си планирал някакви пътешествия? Не съм. Няма със сигурност. Тук ще съм си, живот и здраве, с семейството и така. Предпочитам тези празници си прекарам тук да съм. Ще станеш ли част от публиката, да речем, на големия концерт, мега спектакъл в зала Арена Армения? Живот и здраве? Да. И после съм си планирал нали, да участвам вече в другия концерт, който вече ще е по-така тупца. На клубна сцена. Добре, а какво очакваш от това от твоите колеги да дадат на зрителите и на публиката? Както винаги да се представят много добре, в най-добрата светлина. Те пак ще бъде наживо с Дани Миле Бенд, така че да покажат колко са добри. Много ти благодаря. И аз благодаря. Няма друга такава любов,